Това, което искам да покажа и да представя е сета с мостри на дървени штори, хоризонтални дървени штори на полската компания Амис. Сега ще ви покажа цялото портфолио, ще ви разкажа какви размери има, какви цветове има, какви материали има, какви са опциите за хоризонтални штори, дървени, алуминиеви, като размери и като възможности. Първо, кутията е презентирана изключително атрактивно, като замостреник. Това вътре всичко са мостри за хоризонтални дървени и алуминиеви штори. Започвам да показвам нещата подред. В първата зона на куфара имаме бамбукови штори 25 мм, като всички те имат своите номерца и код, за да се види в какъв размер могат да се произведат и да имат специален номер, който ги отличава една от друга. Всяка маркировка ще покажа по-отблизо. Може да се види дали штората има в 25 мм и в 50 комбинирано, или я има само в единия размер. Какви са предимствата в това да има няколко размера от штори от един и същи цвят и вид? Е, че всъщност ако се прави някакво отворено помещение, където имаме голяма трапезария с големи френски прозорци, там може да се сложат от по-широките ламели, които са на 5 см, а да речем прехода към кухнята, където има по-малки прозорчета, от същия цвят, от същия вид могат да се направят ламелни штори 25 мм и помещенията хем да бъдат отделни, хем да бъдат по някакъв начин интериорно издържани и обединени. Хубавото на бамбуковите штори е като материал, че са изключително леки. След това има много хубава, ще покажа по-отблизо, структура в самия ламел, нали, тази специфична дървесна нишка, която се очаква да има в дървените штори. Те могат да се произведат в различни ширини и височини според вашите нужди. Могат да бъдат управление с въженце, управление с безконечно топчесто въженце. Има най-различни опции на системата. Така че първият мостреник ми е бамбукова 25 мм. Следващото нещо, което имаме в куфара, е бамбукова 50 мм, разбира се. Тук отново имаме класификация на всички цветове с номерца. Има хубава палитра, може би около 10-15 цвята. Следващата серия е серия Натурал и следващия мостринг, който вадя от куфара, това е новият тренд на 7 см ламел или по-широк от 5 см. Това е нещо ново на нашия пазар, не е толкова популярно. Нали, може да видите каква е разликата в големината на ламела. Тук респективно се търсят доста по-голями прозорци, витрини и въобще системи, където е възможно да се имплементира тази штора. Това е цветовата гама, тя е малко по-ограничена, защото проектът е нов. Трябва да се види колко се харесват и доколко се одобряват и е възможно да се имплементират на пазара. Също така, ето тук в маркировката може да се види и размера максимален в ширина, който може да стане. Всъщност 70 мм штори могат да се правят в ширина до 2,90 и те са от серията Натурал. След 7 см от серия Натурал следват 2 см и половина от серия Натурал. Същите неща, които ви разказах за бамбука, общо взето са и в тази серия. Тук цветовата гама е доста по-голяма.
Материала на дървото е абачи. Абачи е вид палмово дърво, то е африканско дърво. Идеята е, че от добиван от този климат материал е доста устойчив на горещини и е доста по-леко като дърво. След натурал 25 мм, това е картела на натурал 50 мм. Тук цветовата гама е наистина огромна. Има доста повече цветове дървесни или такива, които са натурални, само лакирани във всички нюанси. След това преминават в едни по-студени, по-сиви, отиващи към тъмни цветове. Идеята е такава, че колекцията е създадена повече за скандинавските страни и за скандинавския тип интериор, респективно. Много голям избор от цветове. Тук максималният размер в ширина е до 3 метра. Така. След това ви показвам серия Craft. 50 мм или 5 см. Атрактивна серия, нова колекция, още по-леко дърво и размери до 3 метра и 60 см. Отново имаме структура в самия ламел, дървесна, която дали да имитира дърво. Цветовете отново са в по-скандинавски стил. Много хубава колекция, доста модерна и различна. Продължаваме напред. Серия Modern 25 мм. Серията Modern и конкретно тази карнетка, тя е от рециклируем материал. Идеята е да има кръгова икономика, дето се казва, да бъде по-зелена, и това всъщност е серията Modern, която е от 25 мм ламели от рециклирана дървесина. Същото със същата концепция го има и в 50 мм. След това има стандартен Modern 25 мм. Има това ментовото, атрактивно, зелено, сиво. Тук размерите на 25 мм могат да стигнат до 2,40 в ширина. И голямата гама от цветове на 50 мм ламели, серия Modern. Тук определено има доста модерни тренди цветове. Характерното при тази серия е, че тук дървения ламел е боядисан. Може да видите, има матови структури, има гланцови структури, респективно бяло, мат, гланц, сатен. Но като цяло концепцията е, че тук ламела е на боя. Ето го в черно мат, сиво лак, доста голям избор от цветове. Следва хоризонтални алуминиеви штори. 16 мм и 25 мм алуминиева лентичка. Специфичното тук и това, което трябва да се знае, е, че и при 16 и при 25 мм механизма горе чисто технически е един и същ. Само големината на ламела надолу в вертикала, в използваната штора, се
се определя неговата големина. Но това, което е атрактивното всъщност, пак има доста по-различни цветове, по-пъстри, различни системи на управление. Тук също има такива, които са гланц, перфорирани, мат, модерното синьо, зелено. Разбира се, има такива, които имитират дърво, по-брокатени. Те са разделени в няколко ценови класа. Ето тук може да видите, където пише PG0. Това е един от най-изгодните ценови класове. Те тръгват от PG0 и стигат до... Виждам PG2, PG2. Ами май стигат до 2. Добре, да, това е за ценовата категория. Така че хоризонтални алуминиеви штори 16-25 мм. От тук отиваме към голямата алуминиева штора или 50 мм. Пак богат избор от цветове. Пак различни кодове. При избора на хоризонтални штори трябва да има много ясна концепция къде те ще бъдат монтирани. Дали ще бъдат монтирани за самото крило на самата дограма и ще се отварят заедно с нея. Дали ще бъдат вътре само в светлата част. Дали ще бъдат челно монтирани върху крилото или ще бъдат монтирани върху тавана. Всички тези неща трябва да се предвиждат по начин такъв, че да могат да функционират удобно за самото домакинство. Колко често ще се използват тези врати, има ли прозорци, има ли нужда штората да се отваря със самото крило или могат да работят отделно, самосиндикално едно от друго. Така че това е много важно решение, което трябва да вземете, за да може да получите максимална полезност на самия продукт. Другото готино на тази полска компания, за която ви разказвам и за която ви показвам всички тези хоризонтални штори, е, че те могат да бъдат организирани или всички ламелчета могат да бъдат покрити с различни ленти, които са част от системата на штората, така че да може да я управлявате или да покриват финните отвори и дупчици, които имат технически самите штори. Реално ние ви даваме избор да комбинирате определен ламел с определен цвят. Може да тръгнете с тъмна бамбукова штора, която да я организирате с бяла лента за управление, като и лентите имат различни ширини, така че според вашия вкус да може да организирате и да направите дизайн на вашия продукт. Черно с бяло, бяло с черно или да изберете някакъв цвят, такъв какъвто ви харесва на вас. Реално оригиналната штора си идва с текстил, който е стандартно подбран за цвета, така че да си отиват максимално, но реално при нас ние ви даваме опцията да изберете текстилната лента, която да организира вашата штора. Тук сега не знам доколко се вижда. Ще завъртя обратно мостреника, за да ви покажа нещата, които са върху капака, дадени като информация. Или имаме два вида на оплетка на въженцето. Тук може да видите тънка корда въже в цвят, текстилно въже в цвят, което да прошнурова ламелите. На голема штора изглежда ето по този начин. Или организирано с цветно коланче, това, което ви показах преди малко. Цветно коланче, което да допълни интериора или да закрие ето тези технически отвори, направени, за да може штората да работи. Ето тук може да видите как чрез тънкото въже корда изглежда затворената ламелна штора. На тази картинка е представена система, която се нарича MegaView
Или това е система, която чрез въжетата, отваряйки штората от затворено положение, и штората, всички ламели са наредени през 5 см и се отварят и затварят по следния начин. А когато използвате системата MegaView и отворите штората, самите ламели се групират 2 по 2, така че да даде по-голям светъл отвор и реално да имате точно този ефект на MegaView. Ето тук на капака са показани и 4-те размера ленти като дебелини, които имате право да използвате. 145 цвят от единия модел, 138 цвят от единия модел, ширина на ламела до 3600 мм и височина на штората до 4000 мм или до 4 метра. Изключително качествени системи, много лесни за монтаж, много хубави, много добре организирани. Определено фаворит и определено лидер в дървените и алуминиеви хоризонтални штори. Ами, това е. Продължаваме с следващото ревю.